Здравейте! Включваме се от дилършипа на Dodge в Детройт, щата Мичиган, Съединени американски щати. Да ви покажем поръчаната от нашата фирма TST Auto Import автомобил за клиент и приятел. Това е 2023 година Dodge Challenger SRT Demon 170 с скромните 1025 коня двигател. Чисто нова е колата. Току-що я извадихме от дилършипа. Специално поръчана за нашия клиент. Колата е на 18 мили. Да, на 18 мили е колата. Това е една от 90-те коли, които е с пълен карбонов пакет, с уникална кожени седалки, и се надяваме човека, който си мечтаеше за нея, да е доволен, като пристигне в България. Между другото, това ще е първата кола в Европа, този модел, който ще стигне и ще бъде в България. Ето го тверчето. Ето колата ще се товари на трейлера за България. Желаещите да видят тази уникална кола може да я видят следващата година на 4-то издание на American Muscle Fest.